Борис, дали? Започвам с една песен, която ми е най-ново. Искам да ви поздравя с нея. Тази вечер имам и един балет, след малко ще се включат. Забавлявайте се от сърце. Айде, месо! Ще се видим и утре, ще си говорим, бала. Кото воле да видите! Дали са си довери, за са вечери, и сама номера, ще ми го намери. За същото му цели, отразва ще до вчера, ще си говорим и утре за се. Дали са си довери, за са вечери, и сама номера, ще ми го намери. За същото му цели, отразва ще до вчера, ще си говорим и утре за се. Мисля, че нашето турне третия първо през Семикти и се струва. Аз се тяло ти пращам, ти не ги хъркаш, някакъв усъм, пред вас да те чакам, някакъв ведер, тук е романтичен, ти бягаш от мене, казваш да съм за нещата след време, ще се обърна, тя ще успея и ще се върна, но парите са преде, ще си говорим пак. Айде си бе ти! Ти са си номери, за са вечери, ни сама номера, ще ми го намери, за своето момчери, отказваше до вчера, ще си говорим и утре си пак. Дали са си номери, за са вечери, ни сама номера, ще ми го намери, за своето момчери, отказваше до вчера, ще си говорим. До същата момчери, отказах и до вчера, ще се говорим. Номер едно! Дали са си довери, си са вечери, ти са